Скъпи гости, добър вечер и добре дошли на 105-та изложба в галерия Ларго. Заповядайте насам. Да, добре звуча, да не стойте. Заповядайте насам, за да има ясно и за другите, които надявам се ще дойдат, и другите наши приятели и посетители. Тази изложба е 105-та за галерия Ларго и 65-та самостоятелна изложба за нашия гост от Беларус Юрий Яковенко. Той изпраща своите специални поздрави на българската публика. Аз се разсеях, забравих да разпечатам специално неговото обращение към вас, но ще се опитам да го цитирам по памет. Юрий Яковенко е изключително поласкан, че в годината, когато той празнува своя 50 годишен юбилей, той получи покана за самостоятелна изява в галерия Ларго и във Варна и за първи път в България. Благодари от сърце на българската публика, на българските зрители, тъй като той беше участник в нашия първи международен екслибрис конкурс, където спечели почетен сертификат и оценката на публиката е много важна за него, затова той беше много поласкан, че в България са развълнувани от неговото творчество и са го поканили за самостоятелна изложба. Смята, че това, което галерия Ларго прави за българската графика, особено последните няколко години, и за представителите на графичното изкуство е много ценно и много важно. И се надява, че българската публика и в частност, разбира се, варненската публика ще оцени неговите творби, ще успее да докосне сърцата на зрителите и на публиката тук в България. Юрий Яковенко е един млад автор, въпреки че тази година празнува своя 50 годишен юбилей, защото от тук нататък още много години се надявам да се радваме на неговите творби, не само чрез интернет, но и тук в залите на галерия Ларго. 65 изложби по цял свят. Роден е в едно малко село Смоленско в пограничен на Русия, но още съвсем в невръстна възраст отива да живее в Грозно, в Беларус. Така че въпреки, че е в руската част на федерацията роден, всъщност той се чувства и смята, че е гражданин на Беларус и там е провел целия си живот. Завършва в Минск първо едно художествено училище интернат за творци в изобразителното изкуство и музиката. И това училище, както и това, че той всъщност три поколения, прадядо му и дядо му и баща му са рисували, три поколения са художници, хора, които работят и рисуват много. Той всъщност също още от съвсем невръстна възраст от детската градина започва да рисува и непрекъснато се явява по конкурси, непрекъснато участва в форми, в които оценяват неговите работи, така го поканват в този, тъй като тогава са били със специални покани в това училище, поканват го да завърши това училище и това, което той споделя в едно интервю, е, че тази школа, това училище го подготвя, за да може с летящ старт веднага да бъде прият в беларуската Минската художествена академия, където завършва катедра графика.